силата на неговото богатство. Леонардо обаче прави точно обратното. Той рисува тази жена като част от природата, която е буквално действана. И тя не е нито с бижута, нито е с някаква украса. Когато я вижда картината, човека, който с парите, нали, иска да плати и казва: няма да взема тази картина, ня харесвам. След което Леонардо рисува още 5 години и прави най-великия шедьовър в света. Защото в тази картина той постига сфумато или плавно преливане от тон в тон до такава степен, че дори с лупа да наблюдаваме, картината няма да намерим четки, маски и други, а ще намерим една съвършена потопяемост, нали, с формата техниката, т.е. навътре потъват нещата. И разбира се, и други неща има като постижение в тази картина. Знание по анатомия, за първи път 3/4, което се рисува. И ето именно това прави. С малко знание вече можем да разберем тази картина. По същия начин можем да възприемем картините на Егеров, които се продават, един от най-възрастните сливенски художници, който е направил герой. И всяка негова картина би трябвало да носи духовния отпечатък на автора му. Христо Тодоров също много интересна личност от Жеравна. Да не говорим за картините, аз нося специално лупа всички да разгледате детайлите на картините на Евгений Балев. Аз самата като художник бях очарована, изненадана, стресната от майсторството на Евгений, което се вижда единствено и само с лупа. В началото те изглеждаха като всички картинки. Когато разгледах детайла с лупа, аз се убедих, че това е много голям майстор. И ви препоръчвам не да разглеждате всички картини с лупа, нали? Но... Носи лупи. Носи лупа, който иска да се убеди в, нали, в силата на Евгений. Заповядайте.